Първи работен ден от седмицата, но първи работен ден и за депутатите. Един бъдещ депутат вече в студиото. Още един бъдещ депутат след Ивайло Калфин. Красимир Каракачанов, добре дошли и на вас. Добре заварили. Малко преди първия учебен ден, както се шегувахме с господин Калфин. Какво е настроението? Ами, като гледаме тази зимна картина, като гледаме неразборите между партиите, не е особено радостно. Сам казахте на разборите между партиите. Какво стана? Нали се бяхте разбрали с ГЕРБ? Какво се случи после, че като че ли взехте да си разменяте едни по-така остри реплики? А, не, остри реплики няма. Позицията на Патриотичния фронт е много ясна. Ние заявихме още след изборите, още в нощта на изборите. Всъщност заявихме това, което говорихме на нашите избиратели два месеца по време на предизборната кампания. Че според Патриотичния фронт най-добрият вариант е едно широко подкрепено правителство от максимално повече партии, за да бъде стабилно, но в това правителство да преобладават хората, които са професионалисти и експерти, а не политическите назначения. А политическите фигури при вас не са ли експерти, така че да си тежат на мястото в едно правителство? Значи, човек не може да е пенкилер и да разбира по всичко. Примерно, аз може да съм, казал съм го на шега, може да съм доктор, ама съм доктор по международни отношения, не съм лекар. Няма как да стана министър на здравеопазването, примерно. И не е необходимо всеки политически лидер да разбира от всичко. Най-важното е за едно управление не да си търсиш министрите по кръстовищата, а да намираш професионалисти и да ги слагаш. Между другото, това беше нашата позиция, която изложихме пред ГЕРБ и на първата среща, и сега миналия четвъртък. Те подкрепиха тази теза. Ние не изключваме възможността да посочим министри, но те да бъдат посочени от нас, хора, които са професионалисти в ресорите, за които ще бъдат посочени. Между другото, до тук спре разговора. Ние повече разговори за назначение, постове не сме водили. И не е било това нашата цел. Нашата цел беше да обсъдиме, първо обсъждахме тяхната програма, после обсъдихме нашата програма. Установи се, че има съвпадение по много нещата. По много от нещата се разбрахме. Мисля, че от около 11-12 от точките в нашата програма имахме разминаване и се бяхме изяснили разговорите да продължат вече на експертно ниво, за да видим всяко едно от исканията. Примерно, ние настояваме за това да има повече от една здравна каса. Те са против. Те са за една. Така. Тук експертите да говорят кое е по-доброто. Ние искаме намаляване на ДДС върху лекарствата, детските дрешки и учебниците. Те предлагат други мерки. Ето тук идеята беше да продължи разговора на експертно ниво. Да, но въпросът за сега, нещата стигнаха до там, кой да участва в правителството. И като че ли всички изведнъж участвате на избори, знаем, че целта на всяка партия уша да влезе във властта, а накрая всички искат да са в опозиция. Лидерите да са министри, казва Бойко Борисов. Ние не сме казали, че искаме да сме в опозиция. Ние казваме нещо много просто и ясно. На България е необходимо стабилно правителство от компетентни хора. Това казваме ние. И сме готови да участваме в съставането на подобно правителство. Но когато водиш разговори, темите, които се разминаваш с другите, ги поставяш в личните разговори, които водиш, а не през медиите. Не приемам, че някой ще променя или ще ни поставя от нови условия чрез медиите. Тоест искате да кажете, че от ГЕРБ не са се свързали с вас в лични разговори от четвъртък насам? В четвъртък ние се разделихме с настроението да продължиме разговорите по тези няколко, 11 или 12 точки разминавания, които имаме в програмата, на чисто експертно ниво да продължим. И вие вчера си включвате телевизорите и виждате Борисов казва. Така, и не смятам, че искаме лидерите да са министри, така, за да поемат отговорност. Точно това виждаме, но не смятам, че това е правилното. А ако някой е променил становището си, е нормално да се свърже с хората, с които говори, и в реда на един конструктивен диалог помежду им да си изложи аргументи. Как си го обяснявате това, че той ви казва всичко през медиите? Знаете, че Бойко Борисов е някой път емоционален и си казва първо през медиите. Но това си е негово решение. Но не е правилно. Ние не приемаме някой чрез медиите да ни поставя условия. Категорични ли сте, че няма вие като лидери да застанете като политически фигури в нов кабинет, за да има стабилно правителство? Значи, пак казвам, не искам да коментирам. Казвам какво е нашето решение, вие го цитирахте. Ние го бяхме така коректни да го кажем на колегите от ГЕРБ. Но ако при тях са настъпили някакви нови обстоятелства, пак повтарям, нормалното е това да стане в нормален диалог, а не през медиите. Сега да коментирам кой какво бил казал по медиите, ми честно казвам, аз не съм го и гледал, тъй като си имах друга работа. В събота и неделя си имахме партийна работа, форуми и така. Знам какво, но не съм го гледал лично. Мога ли да гадая какво точно имал предвид някой? И друго нещо искам да подчертая. Ние не сме говорили за никакви ресори.
Може ли, примерно, сега задавам теоретичния въпрос, нали, ще си говорим през медиите. Добре, ако от ГЕРБ са решили да ни предоставят, примерно, Министерство на правосъдието, Министерство на здравеопазването или Министерство на земеделието. Е, добре, аз нямам юридическо образование, нямам медицинско образование, не ставам за това. Не е ли по-нормално, примерно казвам, за някои от тези ресори да предложиме от името на Патриотичния фронт човек, който това му е професията, това му е амплуато. Ама нали? Вас, господин Каракачанов, ви спрягаха за министър на отбраната, доколкото си спомнял в едни хипотетични сценарии, да, за правителство. Точно бяха някакви хипотетични сценарии, спрягани чрез медиите. В разговорите, които сме водили, нито ние сме поставили въпрос за места, нито колегите от ГЕРБ или пък да речем от Реформаторския блок са поставили подобни. Добре. Подобни теми не сме дискутирали. Ако се ние стигне до там. Ние бяхме на ниво програма. Ако се стигне до там, вие да отстъпите, бихте ли отстъпили за политически фигури в кабинет? Така че да има стабилност и да не се ходи към нови избори. Вижте, мен ми е много интересно защо и какви са аргументите. Дали, не може, пак казвам, не може през медиите да научаваме, че някой си е сменил позицията. Това не е нормално. Това не е нормално. Като че ли оставам с усещането, че сте се обидили от това, че разбирате? Не съм се обидил, но в тази тежка ситуация, в която се намира държавата, да си губиме времето да си говорим през медиите, не е рационално, според мен. Имаме си телефоните, 21 век сме. Имаме си имейли, телефони, познаваме се. Какъв е проблема? Вместо да ги говорим тези работи по медиите, да си ги говорихме събота и неделя. Не виждам какъв беше проблем. Е, добре. Сега вчера се стигна дори до там Бойко Борисов да каже избори на 1 юли някакси, заедно с местните избори, един нулев период, в който аз няма да съм премиер, разбира се, цитирам по памет. Не мога да коментирам неща, които не съм ги чул и аз. Но ние във вариант на правителство стил Орешарски, събрано от тук. Орешарски 2, както стана популярно. Така, подобен вариант ние няма да подкрепим. Вариант дори да експертно правителство. Орешарски... Както ви искате, експертно правителство. Това, което казва господин Борисов, малко звучи, абе, аз няма да участвам, вие се оправите, правете си едно правителство Орешарски. Но пак казвам, да не гадаеме и да не коментираме този казал, онзи казал по медиите. Ако има някаква среща между Патриотичния фронт и ГЕРБ, тези неща ще ги изясняваме. Но не приемаме чрез медиите да научаваме, че някой си сменя позицията. Не е нормално това. Добре, в тази ситуация, в която нещата малко се пообъркаха като послания, които се чуват и това, че си говорите през медиите, как ще видите следващото правителство? Защо са се объркали нещата? Аз мисля, че нещата се движат в съвсем конституционно установените срокове. Днеска се свиква Народното събрание. Както стана ясно, президента ще проведе консултации тази седмица с парламентарно представените партии. През това време ще продължат консултациите между самите партии. Така че всичко се движи в рамките на конституционните срокове. Въпросът е доколко наистина има желание за съставане на стабилно работещо правителство. Сега точно толкова вероятно, колкото миналата седмица ли ви изглежда едно правителство, в което да участват ГЕРБ, Реформаторския блок и вие? Да, разбира се, вероятно. Стига някой да не си е променил коренно приоритетите. Имате предвид господин Бойко Борисов? Да, разбира се. А каква ще бъде ролята на ДПС? Защото сутринта Ивайло Калфин каза, че ако не се стигне до формиране на едно мнозинство от широка коалиция с ГЕРБ и БСП, което да подкрепят и те от АБВ, или до дясно центристско правителство, в което евентуално вие да участвате с подкрепа, биха се отворили вратите за ДПС в управлението. Ние ще направим така, че ДПС да не се докопа до властта този път. Първото ни условие, което ние поставихме още при първата среща с ГЕРБ, е ДПС да бъдат, т.е. да не участват във властта, да бъдат извадени от властта този път. Така че няма вариант, при който ние да ги улесниме да се върнат на власт. Няма. А колко вероятно ви изглежда хипотезата за предсрочни избори отново? Към днешна дата много вероятно. Към днешна дата, тази сутрин, на 27 октомври, вероятно, има ги и трите варианта. Правителство стабилно, правителство Орешарски 2 или нови избори. И трите варианта са еднакво актуални. Всичко е въпрос на това политическите партии да проявят повече политическа воля. Защото, примерно, ние нямаме нищо против едно подобно правителство, защото трябва да го наричаме дясноцентристко. Нека там да участват и АБВ, примерно.
какъв е проблема. Подозирате ли, че вече и самия Бойко Борисов е решил, че за неговата партия е по-изгодно да не е в следващото управление, защото ситуацията е тежка и който поеме кръста в това управление, ще няма начин да не понесе негативи? Ситуацията наистина е тежка. Не мога да гадая, пак казвам, от четвъртъка, който мина, ние не сме водили разговор очи в очи, както се казва. Не мога да гадая нищо, а и честно казвам, не желая да гадая, защото подобни така гадателства, пуснати през медиите, могат да затруднят един евентуален диалог. А целта е не да затрудняваме диалога, а да си изясняваме позициите, за да видим как да направим най-доброто, което се полага за България. А то вероятно е да има стабилност. Да има стабилно правителство, което да поставя основните приоритети. Аз мога да ги повторя, ние ги казахме на колегите от ГЕРБ. Първото нещо, което е, трябва да се направи на тотална ревизия в енергетиката. Защото ще чуете само след няколко дена в България ще бъде австрийският президент. Айде да ви кажа нещо друго. Поинтересувайте се дали вие, българските журналисти, ще имате възможност да му задавате въпроси. По предварителния план не, няма да имате възможност да му задавате въпроси. След това се готви от трите ЕРП-та да поискат ново 15% увеличение на цената на тока. Нали сеща, че... От кога? Последния път казаха, че няма да искат. До края на годината. Така че започва отново един процес на извиване на ръце от енергийните монополисти и позицията на Патриотичния фронт е, че чрез една тотална ревизия в енергетиката трябва да се предоговорят цените, на които НЕК изкупува електроенергията, за да може електроенергията да бъде поносима за българските граждани. Според някои от експертите... Какво казаха от ГЕРБ? Те са съгласни да направят подобна ревизия и като парламентарна комисия, и като одит в цялата енергийна система. Така че това са неща, които трябва да се направят. Втория проблем, това е битовата престъпност. Ако българската полиция и правоохранителните органи не вземат мерки да спрат тази битова престъпност, която тормози буквално две трети от България. Със сигурност това е проблем, с който се сблъскват хората. Ох, имах само един проблем за канал. Много ви моля за 30 секунди отговор. Имаме въпрос във Фейсбук от Македония. Човек е разбрал, че ще ни гостувате. Пита как можете да помогнете вие с невиждания хаос, който се случва в момента с българско гражданство и всичко за хората от Македония. Хаоса се променя само като въведеш ред. В Министерство на правосъдието и в Агенцията за българите в чужбина беше настъпил хаос поради липсата на каквато и да е елементарна логика от страна на правителството. Как да се промени правителството това обаче? Решарски. Аз ще ви кажа къде е проблема и ще кажа как ще го променим. На етнически българи от Македония, от Западните Украина, от Молдова и от Македония, чиновниците искаха документ, с който да удостоверят, че бабите и дядовците им са българи, етнически българи. Нали се сещате, че в една страна, в която е забранено да се речеш българин, документ няма кой държавен орган да ти издаде. Въпросът е какво да се промени сега, как да се промени? Тази глупост просто се отменя. Сега? Тази глупост се отменя. И вие ще работите за това. И 10-12 години българските, етническите българи от Македония, от Западните Украина, от Молдова, от Западните Украина, от Молдова и от насякъде по света получаваха българско удостоверение за български произход, така и сега. Просто глупостта на чиновниците в Министерство на правосъдието се премахва. Това и приключва мача. Даже аз мога да ви кажа, но нямаме време. Кои са и виновниците и какви са и мотивите? Аз съм водил три предишни разговора. Споменете ги виновниците. Водил съм разговори с бившия премиер Орешарски. Водил съм разговори с предишния министър на правосъдието госпожа Златанова, с нейния заместник. Те ли са и нейният заместник, виждате ли какво ми казва? И ми казва, ами тук става въпрос за Гоце Ивановски. То вика, фамилията му не е на ОФИЕФ. И аз го подсетих същия този замминистър, че човека, който му е разписал заповедта за назначение, се казваше Орешарски. Тази глупост на българските чиновници е причина за този хаос, за който говори нашия зрител от Македония. И това трябва да бъде изчистено бързо. Благодаря ви. Кратка пауза, след което продължаваме. Има какво да видите. Останете с нас.